Гледате Студио 3 в понеделник след обед. Кристиана Стефанова и Даниел Михайлов сме тук във времето до 18. Видяхме преди малко пресконференцията на Лютви Местан, лидера на Движението за права и свободи. Той каза, че ДПС е готово без усилия, без участие във властта да даде подкрепа на еднопартийно правителство на малцинството, но ще бъде категорична опозиция на безпринципна коалиция с участието на крайно националистически формации. Повече по темата ще видите и в новините на канал 3. Сега продължаваме с рубриката ни Звездни настроения, с какво да внимаваме и към какво да се насочим през периода 13-19 октомври. Ще ни каже астрологът Люмиер. Здравей, добре дошъл. Здравейте, здравейте. Аз мисля да оставя Луната и направо да кажа по няколко думи. За ако ни остане време, ще се върнем и на Луната. Ще се върнем и на нея, тъй като няма. И така, зодия Овен. Звездите ви дават знак за финансов успех, но предимно това е за представители на зодия, които работят в областта на изкуствата, на удоволствията, на развлеченията и на антикварните ценности. А може пък и да бъде и в археологическите находки. Периодът ще бъде добър за публичните ви отношения, само че научете се да бъдете малко по-кротки и да не прозират веднага вашите желания, които ама 100 на 100 трябва да се реализират. Стига ви толкова, че и другите чакат. Зодия Телец. Това е период, който е белязан от ваше стремеж за духовно израстване, свързан с възпитателни, културните ценности в живота на семейството. Вие ще имате добри възможности за бизнес с интелектуален труд и освен това издателска, писателска, журналистическа и всякакъв вид дейност, която е свързана с медиите. Не е изключено да вземете някакво окончателно решение. Вижте какво, я не взимайте никакво окончателно решение поне понеделник и вторник, защото Луната може да ви изиграе някоя неприятна шега. Зодия Близнаци. На вас, деловите хора, периода ще е възможно да довеждате нещата до своя успешен край. Разбира се, говоря за довършване на вече стари, започнати неща, които да реализирате през тази седмица. Моментът е благоприятен. Внимавайте, много представители на зодия Близнаци. Ако най-после наберете кораж и решите да говорите с вашите началници и разбира се да поискате повишение на трудовото ви възнаграждение. Може да разчитате на тяхната благосклонност. Дай Боже всеки му да повдигнат малко паричките. Зодия Рак. През целия период вие ще бъдете ангажирани извън работата ви с мисли за някакви свои тайни намерения и някакви грижи. Защо пък да не бъдат любовни грижи? Разбира се, че още от 14-те, когато Луната влезе във вашия знак, тя ще ви помогне за правилното разрешение на вашите проблеми. Едно предупреждение не само на Луната, а и на звездите, представители на зодия Рак. Не взимайте кредити през този период, а освен това не обещавайте и не давайте пари на заем, дори и на приятел. Както казва народа, не само парите ви ще изчезнат, но явно и приятелството ви може да се развали. За някои от вас е възможно пътуване в чужбина, независимо дали е свързано с научни занимания, с продължаване на образование или пък с просто една визита на свои близки. Зодия Лъв. Още от четвъртък някои от вас могат да понесат известни загуби. Това е така, защото вие не си планирате дейностите и действията предимно и особено това, що се отнася до финансите. Вероятно, някои от вас ще насочат деловата и професионалната си активност към постигане на домашна безопасност. Знаете ли какво? Послушайте съвета на Луната, когато на 16-ти тя ще влезе във вашия знак. Я вземете и подредете дома си, пак след това се занимавайте с някои други дейности. Зодия Дева. Период белязан с неустановеност и но с много неизвестности. Разбира се, тези неизвестности не са негативни,
бих казал, може би Луната, която от 19 ще влезе във вашия знак, ще ви обещай и някои приятни промени. Работата ви ще се отличава с добрата ви организация и с практичния подход към задачите. Ще ми кажете, ама стига работа, кажи нещо и за душата. Разбира се, в резултат на сериозни професионални разговори е възможен напредък пак в деловите ви връзки, а за някой от вас звездите предполагат или казват, внимавайте, вие сте на прага на нова интимна връзка. Зодия Везни. Звездите през този период ще повлияят положително на авторитета и общественото ви положение. Подчертан успех, внимавайте, ще имат представители на Зодия, които се занимават с изкуството. Не се изключва успех и за някои представители на Зодия Везни, които са свързани в сферата на образование. Очаквайте придобивки от интелектуален труд. Те ще дойдат като резултат от умствената ви активност. Зодия Скорпион. Стремежът ви към изучаване на висши духовни науки в този момент ще бъде възнаграден с успех. Звездите дават утежняване на вашето положение, но само при контакт с чужденци. Затова не контактувайте тази седмица с тях. И обратното, ако вие търгувате с чужди фирми, изненадващо, ще пожените добри резултати. Много от вас могат да очакват подаръци, разбира се, не само от близките ви роднини, това може да бъде и от вашите приятели. Подарък от роднини, внимавайте, Скорпиони, може да крие и някаква задна мисъл. Зодия Стрелец, през седмицата ще се изпълни най-сетне една ваша отколишна мечта. Това е свързано с жилище. Става въпрос за някой от вас, представители на Зодия Стрелец, които решават да променят место живеене. Смяна на един апартамент с други, а други от вас, които дълго време са чакали за кредит или са търсили подходящо жилище за закупуване, тази седмица може да стартирате процедурите, свързани с това. Радвате се на разбирателство не само с вашите близки в семейството и приятели, но и с вашите колеги. Все пак много ни им доверявайте новите си идеи. Зодия Козирог. За активните ви търговски сделки ще допринесат вашите успехи, известността ви, но и подкрепата, която получавате от околните. Вие може да разчитате на вашите колеги, които винаги ще ви дадат едно рамо в работата ви. Не е изключено да приключите свои стари разработки. Чудесно е. Сега тя е нарастваща, как ще ги приключи, но пак това не пречи да започнете някои нови задачи. Някои от вас ще се опитват да вземат кредит, който е свързан с дообзавеждане на жилище. Може да бъде мебелировка или частичен ремонт. Тези от вас, които искат да имат кредит за строителство, това ще реализират малко по-късно през месец октомври. Зодия Водолей. Очаквайте събитие, което ще повиши успеха и щастието ви, ще ви издигне в живота. Звездите ви обещават възможност за реализация и за успешна професионална изява. Проявявате предприемчивост и това ще ви даде възможност да се заловите за самостоятелен проект. Дълго време сте отлагали този старт, сега именно момента е да стартирате. Тези от вас, които имат делови връзки с чужбина или с чужденци, могат да разчитат на отлични резултати и то предимно свързани по парични въпроси. И накрая, както винаги, дами и господа, това е Зодия Риби. Вие пък ще имате успехи при нови делови връзки и при пътуване с рекламни цели. Това ще стабилизира по разклатения ви имидж. Ще можете да работите успешно с чужди пари, но избягвайте да давате и вие пари назаем. Отношението с различните учреждения и инстанции, ако се наложи да вземете някой документ или да преговаряте, през седмицата ще бъдат успешни.
Желая ви успешна седмица, дами и господа, и все пак разчитайте на звездите. Благодарим ти много за седмичната астрологична прогноза. Очакваме те отново следващия понеделник и на теб хубава седмица. Мерси и на вас хубав ден и хубава седмица. Благодарим ти. Студио 3 продължава. След малко идват новините с Грагана Добрева. Преди това ето още от темите, които предстоят. В Студио 3 остава да видите как се съчетават научното и мистичното, възстановки с актьори, анимационни сцени и богата картография, факти и истини за документалната лента «И това е България». Възможна ли е зима без антибиотици, с хомеопатия и холистична медицина срещу вирусите? Само в рубриката ни «Свободен прием». Объркват или помагат на хората звуковите сигнали на системите за ранно предупреждение? Къде и защо бяха тествани националните сирени за тревога? Може ли скалпелът да е нож с две остриета? Защо е необходима реконструктивната хирургия и как промяната се отразява на нашата психика? Тя е известна с подкрепата си за правото на образование на момичетата и е борец срещу потисничеството на децата и младите хора. Тя е най-младият Нобелов лауреат Малала Юсуфзай. Историята й веднага след 17:30. Темите в предаването коментирайте и в страницата ни във Facebook. Студио 3. Всеки делник. Точно в 3 по канал 3.